Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моя канал. Мина много време, откакто не бях правила видео с храна, но днес се завръщам ударно, защото ще направя видео ям само единствено храна, започваща с първата буква от името ми. Тоест буквата Г. Преди да започнем с видеото обаче, искам да ви кажа нещо много яко. В канала на Studio Queens, линк ще оставя по-долу в описанието, може би и тук някъде ще ви излезне, направих видео ям за 24 часа само и единствено оранжева храна. Така че когато изгледате това видео, отидете в канала на Studio Queens и изгледайте новото ми видео там. Също така в видеото организираме страхотен giveaway за слушалки, така че ако искате да се включите, може да отидете и да гледате видеото. Там сме обяснили какви са правилата на играта, но задължително се включете, защото наистина слушалките са мега готини. Ако искате да си поръчате от моя мърч, има линк по-долу в описанието, talentmedia.store. Имаме тази блуза и в бял вариант, така че ако все още не сте си поръчали моя мърч, може да ме подкрепите, като отидете на talentmedia.store и си изберете някой от дизайните. Също така, ако искате да ви поздравя за вашия рожден ден, имен ден, годишнина, каквото и да е за някакъв ваш специален повод или просто искате нещо да ме питате, може да го направите в voice.bg. Линк към профила ми в voice.bg ще оставя по-долу в описанието. А сега е време за закуска! Да ям само единствено храни с буквата Г е доста голямо предизвикателство, защото се поразрових в интернет и попаднах на доста рецепти за гаспачо. Попаднах и на рецепта за галет с ябълки. Мога да ям геврейчета, георгиовденска питка, защо не, глазирани моркови. И търсяки всъщност нещо интересно за закуска, попаднах на гофрети. Гофретите ще бъдат страхотна закуска, така че мисля да не се бавя повече, а да започна да ги приготвям. И 3 яйца имаме, една чайна чаша захар, чайна чаша брашно, тук имаме брашно, бакпулвер, ванилия и прясно мляко 200 мл. Ето, измерила съм си даже и всичко просто трябва да смесим заедно. Ла-ла! A few moments later. Хора, това е първият ми опит и е пълен провал. Обаче вижте тези. Тези изглеждат много по-добре. Но тази просто е епична гофрета. Някога виждали ли сте такава? Третия път вече ще е най-добър. Сега съм решила, тъй като не мога да сложа никакво сладко отгоре, да сложа грозде. Да, даже може да го направя като шахматно. И вуаля, ето го моя дизайн. Малко са странни гофретите, но въпреки това се надявам да са много вкусни. Сега обаче мисля да си направя и горещ шоколад, защото прекрасно ще дойде с гофретите и с буквата Г. Горещ шоколад. Не случайно си го направих именно в тази коледна чаша, защото когато се сетя за горещ шоколад, се сещам за Коледа, за зимата и знам, че сега изобщо не е най-подходящото време да мисля за това, защото лятото е в разгара си и трябва да мисля за море, за басейни, за пясък, за слънце. Вкуса хем ми харесва, хем не е чак толкова, но не е никак зле. Чудно. А сега един бърз въпрос. За тези от вас, които вече са гледали видеото ми в Studio Queens, искам да ви попитам, какво ядох на закуска? Ако познаете, ще ви дам едно огромно сърце. Ако и вие като мен сте фенове на гофретите, може да ми напишете по-долу в коментарите. С какво обичате вашите гофрети най-много? Дали е с шоколад, дали е с мед, дали е с сметана, дали е с някакво сладко, да кажем от малини. Напишете ми по-долу в коментарите и да видим дали сме всъщност много феновете на гофретите. Е хора, остана ми съвсем малко от гофретата. Изядох една, ще се разходим, ще отидем на ресторанче и там се надявам да намеря нещо с буквата Г. Може би гаспачо, не знам, или гуакамоле, нямам идея какво ще ям, но ако искате да видите как ще продължи това предизвикателство, продължавайте да гледате. Решихме за обяд да отидем до едно много любимо негово заведение. Преди малко валеше дъжд, но изкарахме късмет, спря да вали и веднага скочихме и излезнахме навън.
Та, сега ще отидем до това заведение. То се намира на около 10-15 минутки пеша. A few moments later. Току-що седнахме на заведението. Да видим дали ще намерим нещо с буквата Г. Има гръцко меню и има гирос. Гироса мисля, че се вписва добре в предизвикателството. Ако не намеря нищо друго, може би ще ям гирос, но сега ще поразгледам и ще ви кажа след малко какво ще си поръчам. От десертите дали има нещо с гъма, гофрета, не вече ядох, палачинки, тирамису, леле, много ми се яде тирамису, домашна торта, не, мисля, че няма да ям десерт. Току-що ни взеха поръчката и си поръчах гирос, между другото отдавна не съм яла, мисля, че последно ядох в ям само гръцка храна и си поръча газирана вода. Всъщност, радвам се, че ще ям гирос. Изглежда и мирише уникално. Сега ще опитам първо от месото. Дзадзики. Завиждаш ли ми? Еми, да, ама аз ще опитам от това, това ти няма. А истината е, че изобщо не обичам газирана вода. Може би, ако е като лимонада, цитронада, да, тогава съм окей. Но само газирана вода не е моето. Хора, Митко ми нападат за дикито. Много е вкусно. Хора, той почти цялото ми го изяде. Добре, хора, вече е време за вечеря. Смятам да си приготвя гъбки. За вечеря това ще ядем. Митко също ще е съпричастен към моето предизвикателство. Надявам се да му харесат. Вече съм с любимата ми престилка. Да започваме. Първо гъбите се задушават. Предварително имаме масло в тигана и сега добавяме гъбките. А сега добавяме и готварската сметана. Готварската сметана я добавяме вече като самите гъбки са задушени и може да добавите подправки по избор, например сол, черен пипер. Време е да опитам и гъбките. По-рано сутринта от супермаркета си взе гризини, започват с буквата Г. Много приятно е станало. Най-интересното е, че като бях малка, мразех гъби. Буквално, мразя ги, ненавиждай ги. Майка ми изобщо не правеше гъби, защото знаеше, че аз няма дори да ги погледна. И не знам какво се случи, но някакси вкусовете ми се промениха и започнаха да ми харесат всъщност. Даже не помня как и се обърнаха така нещата. Мисля, че ядох някаква пица, на която беше с гъби и от тогава си казах, че всъщност не са чук толкова гадни. Абсолютно същата ситуация е и с броколите, защото преди, нали знаете, по филмите всички деца мразят броколи и аз си мислех, че са ужасни. Изобщо не исках да ги пробвам, но и тях супер много заобичах преди около 4-5 години, мисля. Така че давайте шанс на нещата, които не ви харесват, защото може да се окаже, че всъщност много грешите и че това ще ви се превърне в любимото ядене. И всъщност това не важи само за яденето. Човек трябва да експериментира и да пробва различни неща. В началото бях супер притеснял какви храни има с буквата Г. Между другото много се чудех и за гръцка салата, но си казах, нали днес ядох гирос, така че гръцката салата ще оставим за някое друго видео. Забравих да ви се похваля, сега се сетих. Взех си шофьорската книжка. Просто супер много се вълнувам. Още от 18 годишна си казвах, другата година ще отида, по-другата година ще отида и то всъщност станах на 21. Не, че съм много закъсняла, но в крайна сметка си казах, това лято ще си изкарам шофьорските курсове и ще имам книжка. И се радвам, че си поставих тази цел, защото можех да го отлагам. Благодаря ви много за това гледане, надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала, ако все още не сте го направили, защото чакам да станеме 200 000 вече, нямам никакво търпение. Получих верификация на канал, между другото, тази седмица, за което много се вълнувам. Но това е друга тема, много ви благодаря. Искам да знаете, че много ви обичам. И ако все още не сте гледали видеото в канала на Studio Queens, в което ям само единствено оранжева храна за 24 часа, то сега е момента да отидете в канала на Studio Queens и да го изгледате също така и да се включите в страхотния giveaway, който организираме. Това е от мен за днес. До скоро!